Здравейте, прекрасни! Аз съм Ели и в днешното видео ще си припомним стъпките за грим и заедно ще тестваме най-новите грим продукти от Avon. Готови ли сте да започнем? Нека започнем с едно бързо припомняне на един мит. След като сме почистили нашата кожа, преминаваме и към грижата за нея. Аз използвам продуктите на Power Serum и околоочният крем за по-свеж сиян вид и минимизиране на финните линии и бръчици, които е възможно да възникнат следствие на годините. Да си припомним как се нанасят, съвсем леко количество, с удобен апликатор под очите. И разтриваме стопкащи движения, тъй като кожата под очите е много финна и нежна и не е хубаво да натискаме много. След това нанасяме и Power Serum, като аз използвам няколко зранца. И разтриваме леко. Тези продукти обикновено попиват много бързо и веднага може да нанесете основата за грим, като в Avon имаме две. Тази е за мазна и комбинирана кожа, а тази е за суха кожа, която е подходяща за хидратация. Изберете коя е удобна за вас. В летните дни аз използвам като основа за грим слънцезащита с 50 фактор на нашето кремче с витамин С, което озарява кожата и я прави много по-хубава. Така че ще нанеса от него, а вие можете да изберете и от другите ни продукти. Нанасяме си слънцезащитата. Разтриваме хубаво. И изчакваме малко да попие и да се абсорбира в кожата. Следващата стъпка е да изберем нашият продукт, който може да използваме. Също, ако използвате основата за грим и не използвате продукт за слънцезащита, бих ви препоръчала да използвате нашите фонджотени, които са с фактор 25, така че може да ги използвате смело. Аз залагам на пудра от серията Lux, като за нанасянето си има удобна гъбичка, която може да използвате, или да нанесете с щетка, на който както ме е удобно. Започвам от зоната носа с стъпкащи движения и преминавам натам. Не пропускаме и челото. Когато сме готови, можем да преминем и към основата за очи и да нанесем основа за очи. Аз използвам винаги основа за очи, тъй като предпазва миглите, и през лятото в тези горещини използвам нашата водостойчива спирала на Ultra Volume, която е перфектна комбинация към нашите сенки. Но преди да нанесем това, да ви покажа палитрата ни с сенки, която има едно удобно ластиче, което може да използвате като ластичка за коса. Аз избрах палитра Roses. Да видите колко наситени нюанси имаме.
Изключително красиви матови цветове, подходящи за летния сезон, като може да нанасяте както на вас ви е удобно, с четка или с пръсти. Аз използвам четка съответно. И сега ще нанесем, за да видим как стоят. Тъй като на мен ми е необходим ежедневен грим, ще използвам само светлата палитра. Определено се забелязват. Изключително красиво стоят. В тренинг центъра може да откриете и картите как да се самогримираме с всичките ни палитри от серията Ултра, които са невероятни, наситени и прекрасни. Също бих искала да ви покажа и течната очна линия в разкошни цветове. Нашата течна очна линия, която издържа до 72 часа, разкошна и много подходяща за лятото. Аз няма да слагам от нея пред камера, достатъчно трудно ми е да се гримирам. След като сме нанесли сенките, слагаме основата. И след това слагаме от нашата невероятна водоустойчива спирала, която издържа в горещите дни, не се размазва, не става на топчета или тем подобни. След като нанесем спиралата, всъщност няма значение дали ще нанесете сенките преди или след спиралата. Аз предпочитам преди, по-удобно ми е. Някои хора предпочитат след, няма никакво значение, както на вас ви е удобно. Преминаваме към веждите, като можем да използваме множество от продуктите на Avon. Съответно, аз мога да ви покажа какво използвам аз, но то вече е спряно, затова няма да правя реклама на страхотното ни моливче за вежди. И преминаваме към устните, като искам да ви покажа невероятният цвят на това матово червило. Много хубава матова опаковка от нашата серия Ултра. Не се подвеждайте по опаковката. Стои изключително красиво. Аз определено съм впечатлена от него. Много ми хареса. Цветът е роси, така че може да си го поръчате. Изключително красива опаковчица. И накрая може да завършите с руж, като използвате нашите четки за грим и както ви е удобно. Споделете ми в коментар вашето име и номер на представител и кои грим продукти от новата серия Ултра харесвате вие. Кои използвате и използвахте ли вече картите ни за самогримиране, които ще откриете на края на това видео.